Като ето това ми е визията. Здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Това видео е с грим прическа и аутфит за концерта на Мартин Гарикс. Като реших да направя нещо малко по-различно, понеже буквално винаги и почти никога не експериментирам с грима и с визията си, но реших да направя нещо по-различно за това видео. Надявам се да ви допадне, като сега ще ви покажа целият процес и ще ви снимам как съм си гримирала, как си направих косата и аутфита, който съм си избрала. Между другото, аутфита от Shein, мисля, че това може да съм забравила да го спомена, понеже първо снимах частта как си гримирам, очевидно. И надявам се да ви е интересно това видео и останете с мен до края. Лицето ми може между другото да е малко зачервено, понеже сега го мих и си трих грима, понеже бях на работа. Между другото аз си сложих, но забравих да покажа от ето тази база на NYX, която е като лепило, и сега ще сложа от коректора на Dior в цвят 2N, като в момента ми е малко светъл, но не ми се взима друг само за, понеже те да ми не държи чак толкова много време и не ми се взимаше цял коректор. Коректора ще си го сложа след тази четка на Sephora, като това са ми любимите четки. Тя си за коректор, купих си цял комплект и са много хубави. На мен лично четките на Sephora много ми харесват и ми вършат много добра работа, като аз слагам винаги коректори на клепачите, понеже сега особено като ги търках и станаха по-червеникави. Надявам се, че косата ми не пречи на микрофона. Тук имам две копчета, които също искаме да заличим, разбира се. Като общо дето, това ми е коректора, никъде другаде не си слагам и слагам в малко количество. Този коректор много ми харесва. Следващата стъпка, разбира се, е фондютен. Като това е този фондютен на Catrice, който казва, че е двойник на Estee Lauder. Но според мен на Estee Lauder фондютена е доста по-покривен. Като ще сложа така по лицето и малко на челото, понеже аз там не обичам много да си слагам. И отново с четка на Sephora, която е ето тази в 01. Много са им хубави четките, хора. Сложа. Използвам ето тази пудра на Huda Beauty. Мисля, че всички я знаете. Моята в момента е доста светла, между другото, в цвят Pound Cake е, да. И в момента ми е малко светла. Отново в четка на Sephora, която си е за пудра, като винаги потупвайте хубаво, понеже остава голямо количество. Малко като че ли ми става по-светло лицето с нея. Но нищо. Ще го оправим после. Ще сложа и на очите хубаво, за да може после сенките по-добре да го пият. И на челото и там ще сложа повече, защото, както ви казах, нещо много ми лъсва. Тази пудра, между другото, матира, но не е тя някаква супер такава хард матираща, която да ви прави, да ви изглежда твърде бейкнато лицето, въпреки че тя се забейкване. Така, следващото, което ще използвам е ето тази палитра на Anastasia Glow Kit, като ние имам много време, между другото, и отново ще използвам тази четка, която преди малко използвах за контура. Ще взема от тези два цвята. Ето тези двата. И съвсем лекичко ще си сложа, понеже, въпреки че сега не ми е много тъмно това. По принцип ми е доста по-тъмно. Като ще си сложа и на нослето малко. Малко също така и на челото. Не знам защо много ми харесва ето тук, когато челото е по-тъмничко. Някак си придобива, сякаш още повече загар имаш на лицето. Така ми изглежда, поне на мен. Сложа и малко от този хайлайтър. Ето този. Като между другото ще сложа после още един хайлайтър. Така два хайлайтъра, но този ми харесва, че не е такъв много блестящ, затова сега си слагам него, за да може да ми озари лицето и после ще сложа малко от другия. Като хайлайтъра винаги прекалявам с него и имам чувството, че изобщо не се вижда. За да си сложа само едни сенки,
т.е. да не смесвам много видове и след това да сложа повече очни линии, така че ще използвам ето тази сенка на MAC. Ще използвам ето тази четка на Real Techniques май беше. Да си сложа отсенките на окото като основа просто. Аз имам между другото много палитри с сенки и не ги използвам. Сега си купих такива цветни очни линии, ще ви покажа. Чакайте, че нищо не виждам между другото. Ами тя е такава леко розовеникава с сянката и по-скоро прави някакъв цвят на окото, но в никакъв случай не е някакво, която много да се личи. Така че не ми харесва цвят и между другото има супер много време и не свършва. Между другото, преди да си сложа очна линия, забравих да си сложа от тинта. Ето този, който е на NYX. За да може да, преди да изляза, да го изтрия. Даже много често се случва, между другото, да не го трия, да излизам така и пак е много яко. Не така точно, като си го сложа на целите устни. Но сега ще го сложа само като контур. Или пък не, на целите устни ще го сложа. Като на много хора този цвят е много тъмен, на мен между другото не ми е тъмен. И сега ще се сложа от кафявата очна линия отгоре на окото. Разбира се, като се слага очна линия, трябва да се мълчи. Следващата очна линия, която мисля да използвам, е ето тази зелената, която между другото е на Golden Rose. Я купих сега скоро. Ето четката каква е. Въобще не е лоша между другото. Мисля да си я сложа отдолу под окото, да видим как ще изглежда. Мисля, че стана яко. Не знам дали се вижда нещо, ама не си личи, смисъл не е някакъв много тежича гривка. Понеже някакси ми се струва basic, ще пробваме с бял молив да сложим на окото. Така. Съвет. Първо си сложете белия молив и след това очната линия, защото сега очната линия в момента трябва да я оправя. Но ще видя да от Sephora дали има нещо, че ми е по-лесно с тази четка. Колко се вижда нещо. И сега ще сложим камъчета. Между другото, имам и звездички. Камъчетата по принцип си ги слагам с лепило, но не можах да го намеря. И сега тези най-вероятно няма да се задържат, така че може да сложа и звездички. Сега ще видим. Ако тези камъчета се задържат, ще е супер. Да ви кажа... Май е окей, май става. Ако паднат, какво да направим? В принцип с пинцетка и с лепило си ги слагам, но наистина не знам къде ми изчезна лепилото. Ще сложа и по една звездичка май, да стане максимално циганско.
като къде да я сложа. Тук ще я лепна. Между другото, където и да си сложите звездички, според мен навсякъде изглежда много сладко. И тези звездички от Jumbo, мисля, че си ги бях купувала. Не съм сигурна, ама май оттам бяха. Тези камъчета май ще паднат, хора. Не знам, но нека така да ги оставим за момента. Като забравих да си сложа хайлайтърче малко. Нищо. Ще сложа накрая. Сега ще използвам спирала, разбира се. Ето тази на Шанел, като тази спирала изобщо не ми харесва. Вижте четката само, изобщо не е хубава. Като аз първо си слагам от нея и след това с една друга спирала сресвам миглите, понеже тя ми е свършила и просто използвам нейната четка. Като обичам да си слагам спирала някакси да е повече в края, да не е толкова по цялото око да го отваря. На мен ми отива с по-издължени очи и затова си слагам спирала повече така по този начин, се едно удължавам повече в края и не толкова в началото. Принципно стана яко, но това, което ме притеснява е, че няма да се задържат камъчетата. Има много голяма вероятност. Така, сега ще си сложа и от другата спирала, както ви казах. Това е ето тази на Lancome. Като нейната четка е доста по-яка и спиралата доста повече се заслужава паричките. Тази на Жанел за втори път ти давам шанс. За сега няма да има трети. Първо срещам с долната част на четката на спиралата и след това с горната. Вижте каква голяма разлика има според мен. Просто грима си е различен, когато си сложиш спирала. Буквално изглежда много по-завършен, поне според мен. Така, сега ще си сложа и хайлайтърче, като това е любимото ми на Fenty. Аз май ви показах преди малко четката на Sephora, която е за хайлайтър, като ще си сложа, нали, разбира се, ето тук. Мисля да сложа на очите, ама май ще стане прекалено. Защото този хайлайтър, между другото, е тук е много сладко, като си сложите. Този хайлайтър, между другото, доста блести, а не изглежда по принцип някакъв супер блестящ. Така, това ми е грима. Не знам колко се вижда, но мисля, че стана много сладко. И да се надяваме, че камъчетата няма да паднат. Сега продължаваме с косата. Като между другото гледах някакво клипче. Ох, чакайте, че се сресвам върху микрофона. Как да си направя косата. Понеже в момента не се ме стилизирала, нищо не съм правила и на нищо не прилича. Та мислех да си оставя две кичурчета, като ще да е по-яко да са по-дълги, но вече са ми късички. И да си вържа косата по този начин. Сега ще ви покажа. Че е яко да има такива поводи за грими прическа, много обичам. Аз защо не знам какво правя, между другото. Имаме един много голям проблем. Чакайте сега. И то е, че трябва да се вържа с малка ластичка, като тези малките ластички много ме притеснява да не ми се заплете косата с тях. Да, мисля да я вържа ето по този начин. Много внимавайте с тези ластички, защото са много коварни за заплитания. Не ги препоръчвам. Така.
След като сте я вързали хубаво, натискате така по този начин. И принципно има два варианта на тази прическа. Или оставите така, или да оставите така, или да направите плитка, или да сложите малки ластички, като аз мисля да сложа малки ластички. Като чакайте да я оправя тази коса. Става сладко, май само така, чудя се какво да правя. Иначе идеята е ето по този начин да сложите ластички. Е така. Като тук, нали, не трябва да излежа така. Трябва да се оправи. И е така надолу слагате ластички. Чакайте да го направя хубаво. Това е по-сложно, отколкото си мислех с тази камерка. Така, значи. Хубаво слагаме малки ластички, пак казвам. Ето по този начин. И вечерта, като се преберете, ще има 1000 ластички да махате. Става готино. Според мен поне. И така надолу продължавате и слагате още. Май няма да ги затягам супер много. И така, хоп. Става яко. Според мен доста. Може би ако ви е по-дълъг бретона, както беше моя преди. И косата не ви е на степени, както беше моята преди. Ще бъде една дълга плитка, не така да го кажем, плитка да го наречем, която ще се слива с косата, но като е на степени, ще си е по-късичка. Така. Става доста яко, кефи ме. И след това е важен аутфита, който между другото още не съм изправила какъв ще бъде. Аз обичам да правя всичко в последния момент за такива неща. Сега си измислих грима, сега си измислих прическата, хората знаят доста по-рано. Става доста яко, кефи ме. И сега е много важно другата част да я направите горе-долу със същото количество коса, което ще бъде малко по-трудно, ми се струва. Ема е по-малко косата. Чакайте, стойте. Сресваме отново. Просто веднъж, когато ми беше на балеяж косата, когато имах балеяж и в Гърция от солената вода, знаете колко се изсушава косата, толкова ми се беше, бях я вързала по същия начин, не по същия начин, само горната част я бях вързала и влязох във водата и тя се заплете в ластичката. И не можех да я оправя, защото първо, че беше тогава цял ден стоя така, влизах във водата, сега поне като влизам във водата и след това задължително я сресвам. А тогава влизам във водата, тя беше с този балеяж, тя беше доста суха заради балеяжа, водата, морето беше супер солено, знаете как е в Гърция, там е още по-солена водата и още повече прецаква косата. И не можах да си махна ластичката, отрязах ластичката, нищо не стана. И се наложи да ме отрежат огромен кичур с коса, като аз пробвах с маска да я оправям, пробвах да я разплитам, колко ли не хора се опитаха да го направят. После накрая отидох на фризьор, фризьора беше шокиран, вика, това не знам как си го направила. Каза ми, ти не си поддържаш косата, пък аз супер много си смисъл според мен, казах, май каза нещо такова, аз супер много се грижа за нея тогава също. И си беше мекичка, но когато е много дълга, защото тогава беше още по-дълга и това русото беше се изсушила и беше кофти, да. И между другото всички бяха много гадно, че се е наложило да си отрежеш косата. Колко са тук? 1, 2, 3, 4, още една. И аз викам ми, какво се прави? Някакво не ми покаша особено, между другото. Аз всички ме е много странно, че загрижа се много за косата си. Не някакво, нали, прекалено много, но се грижа добре и в същото време не съм от тия хора, дето са супер маниачени в косата си. Ох, стана много сладко. Само, че май ще трябва да си изправя бретона или нещо да го направя. Принципно,
Ако беше дълъг и е на плитки, ще стане брутално яко. Не знам какво го правя. Ако му направя плитчица, ще е странно. Май ще го изправя малко. Но стана доста яко. И сега трябва да си намеря някакъв аутфит. И да се върна и да ви покажа реално цялостната визия. Ще сложа някакви обички, нещо. Цак-цак. Яко е, яко е. Даже гледах и от тези хълките, които се слагат ето тук. Много яко изглежда с тях, много ме кефи. Ма и така е доста яко. Даже, знаете ли, че би било много яко, ако и цялата коса е така. Но нека да го оставим така малко да е спусната. Хубаво ще я се реша. Мисля да изправя малко бретона. Да видим как ще стане. И след малко се връщам. Като ето това ми е визията. Тези са конвърси, са такива блестящи. Тази чантичка от Shein, както и късите панталонки пола. И това горното също комплектче са от Shein. Между другото са много сладки, забравих да говоря на микрофона. Че по този начин без горното е много яко. Според мен добре се получи аутфитчето. И се надявам да ви харесва. И така, хора, това беше моята визия за концерта. Надявам се да ви е била полезна, да ви е била интересна също така и да се абонирате за моя канал. И камъчетата още не са паднали, между другото, само да кажа. И ако са ви интересни моите видеа, може да ме последвате. Може да ме последвате и в Instagram, между другото, ако решите. Така че останете с мен до следващото видео.